Ако сте родител на тинейджър, който има проблеми с ученето, знам, че не ви е лесно. Притеснени сте за ниските оценки в училище, които стават повод за конфликтни разговори вкъщи. Търсите начин за разрешаване на проблема, но заобикалящия свят не е щедър на доказателства, че който учи, той ще сполучи. Какво може да направите? Първо, разговаряйте с вашия тинейджър за това, че в съвременния, бързо променящ се свят, за да оцеляваме все по-често ще се налага да учим нови неща, които не винаги ще бъдат желани и привлекателни. Но към различно привлекателните неща можем да прилагаме сходни подходи. Например, скейтбординга и ученето, колкото и различни да изглеждат, имат много общи неща. Практиката и упоритостта са важни и при двете. За да напредваш, трябва да не се отказваш. Дори когато падаш, дори когато срещаш големи трудности. И при двете напредъка става постепенно, което изисква търпение. При скейтбординга започваш с усвояване на основни трикове, при ученето с усвояване на основни знания. Грешките са неизбежни, но те са и полезни, защото показват какво трябва да се усъвършенства и какво трябва да се избягва. Затова трябва да може да се самонаблюдаваш и саморегулираш. Дисциплината е важно условие. Тя изисква волеви усилия, но пък когато напредваш, изпитваш наслада. Ако успеете да убедите вашия тинейджър, че зад всеки успех стои умението да учим, тогава може да го запишете в предлаганата от мен програма за психологическа подкрепа "Научи ме да уча". Съдържанието и продължителността на програмата се определят индивидуално, в зависимост от потребностите на тинейджера. Програмата стартира от 7 февруари тази година и обещава да разреши вашия проблем. Очаквам ви!